Здравейте хора, ако не сте пускали до сега моя видео, аз се казвам Ивайло и нека да започваме. Аз преди си мислех, че никой, не ме е гледал, гледали сте ми видеята, ама никой не е писал коментари. И намерих поне 4-5 коментара и бях направо в шок. И смисъл беше на Майнкрафт и този човек, даже се абонирах за канала му. Ако някой смисъл да напише в коментарите дали иска още още видеа в Майнкрафт, специално за него ще направя доста видеа и той да ги гледа. Може би ще правя евенти на стила Брейрот, клипчета на евенти, но сега ще играем Live Together. Live Together, ще ви разносно, ако не знаете. Аз съм VIP. Този VIP го взех като 5 различни човека ме джойнаха и аз така съм го взел. Премиум VIP, да, едно и също. И аз мога да карам климчета, мога да ги настройвам да карам максимално. Тази къща, където я виждате, също е VIP. Мога да ставам невидим, което също е. Има спортни, всички спортни, освен червената. Червената. Не трябва да се плаща. И ето тази лимузина ми е една от любимите. Освен ако съм изпуснал. Между другото, тази бяла кола старомодната и тая първа, последната е старомодна и се струва пари. Има Тесла. Един приятел ми е админ и... Да, той админ ми го е дал. Така че мога да им такова. Ако искате, напишете в коментарите, ще ви добавя като админ. Не, админ не мога да ви добавя, но мога да ви покажа къщите и нещата. Примерно, ето ме. Това е моят профил. Аз казвам Иво Донжарта 324, но по принцип съм бил Ли, така че по време пишете Ли Донжарта 324 и ще ви излезе робот Драгон Камелеони, който пише отгоре. Робот, да, ще ви излезне. И го адвате. Но поне, ако искате да ме аднете, коментирайте или просто дайте лайк. Или нещо такова, да знам, че сте ме коментирали нещо такова, пишете ми налично. Защото аз не давам смисъл, аз не покавам просто така непознати хора, които не ги познавам, не им приемам поканите. Да. Така че вкараме само на това. И ще отидем според мен много хора, доста да поне, не знам. Live Together може би не сте играли и аз ще ви покажа. И там минахме през къщи и центъри глупости. Тук отиваме и може да се чакаме за самите самолети. Ето, може да има самолета за Бора Бора и там да го чакаме и да чакаме вътре в самолета. Но може да отидем примерно в това е друг свят и да цъкна Skip Wing, да цъкна Yes и това директ ме телепортира. Вместо това всичкото. Ще направя няколко части на това, даже ще направя няколко части. Ще се про някои неща. Не забравяйте се абонирате, ако ви е харесал клипа. Ако ще ви хареса клипа не знам. Но ето това е другия коледно място, което... Да,
Според мен никой не го виждам. Този танк също админ. Не знам кой го сложил. Там може би се връщаме. Има къщички. Да, няма нищо интересно. Тук се кара нещо като ски, че първо се хлъзгаш. Но в играта да добавите. Ако искате евент. Как добавяте кънки, ски, неща, глупости. Ето сега ще спана хеликоптер. Такива машини, неща за снега добавяте. То има само една машина. Снего такова. Мога да сета. Да събира сняг, да. Ето я пистата. Тук карах състезателна количка, че нямаше друго. Тук е втората писта, която не съм я гледал. Тук е това. Старт. И аз тук скачих, минах с кола долу, така че. Или там от тази не знам. Добре, кратко ви показах това. И най-хубавото нещо. И това бъга за пътя тук. Добре, извинявам се, може би едно или две неща. Но това бъги, като го видях, може би... Той също админ, знам. Може би... То е точно за тук. Да не го валеш. То е точно за това. Ето да, дядо Коледа шишина. Ето това е. Но то мисля, че точно такова за сняг. Да се кара. Аз отивам и да си карам сняг. Направим се бързо. Но това важи за един месец. За един месец важи админа. И да, ако 5 различни човека са ви джойнали в тази игра през вас, може да сте берете такова за подаръчета админ и като ти изпише 5 от 5, имаш такова зелено бутонче, като го цъкнеш, ти дава всичко. И аз съм се регистрирал. Ето не е горе толкова регистрирано. Трябва да го цъкнеш, защото е готово. Добре, показах ви това. Но сега се върнем в Live Together, в оригиналната. Тя беше Коледа. В Live Together Коледа. Нещо такова през зимата. И сега ще ви заведа в Бора Бора. Бора. Така сега сме на летището. И кой самолет идва тук? Арджена Джаки. Добре, ето сега влизаме надолу и ще видя кои самолети, кои неща са активни. Аз съм много зле. Сега кой следва? За Бора Бора мога да отида. И за Бора Бора бързо. Да не изпуснем за Бора Бора самолета. Двата са за Бора Бора. И този е бърз, спешно бързо. Така трябва да ви билет, който трябва да се регистрирате оттам да го вземете. И то като го вземете може да си махнете телефона. И да не цъкате директно. Знае кой е този. За Бора Бора има няколко секунди. Да. Ето аз директно ще отида на Бора Бора. Телепортирам се директно там, че няма време. Така, добре, мисля, че не би трябвало да платя за вика. Ето тук.
Добре, Джуни. Ето сега. Добре, сега. Тук. Образе. Добре. Ето сега не трябва да има повече шумове. И така отиваме тук да разгледаме. Не само виповете могат така. Ето вижте. Мисля така да ходите, защото аз хода. Не само се правя кулка. Може да се бъде как искате. Или само аз хода така. Всеки може така. Отиват тук на полза, цъкате втората или някоя друга. Първата или някоя друга, че на мен не даде приятел как да ползва. Тук имат такава полиция. И тук от Titans. И тук от Titans отивате на това. И ето това. И това също е за випове. И ще ви покажа. Тук има такова. Тук също има нещо. Накратко това е. И това беше видеото.